Финалната ми история тази вечер е посветена на отрудения делник на катаджията Гепислав Шапкарски, който съвестно и алчно дежурял на околовръстния път и произвеждал своята прехрана на базата на нарушенията, които правили водачите на моторни превозни средства. Да си го кажем направо. Гепислав бил подкупен пътен полицай. Той бил такъв. Всички не са такива. Много рядко се срещат. Но този специално, Гепислав Шапкарски, Гепенгелес. Един ден по пътя се задал с 200 км в час един автомобил, който не може да се сбърка. Престижно черно Бентли. Тош час сержант Шапкарски размахал скъпоценния слънчоглед и под знака на палката Бентлито отбило страни от шосето. Гепислав се приближил до прозореца на шофьора и още преди да каже вълшебната реплика какво правим сега, оттам се подава ръка с златен пръстен, мъжки пръстен, и му подава 100 лева. Гепислав бил очарован и казал, желая вие и цялото ви семейство да добрувате 100 години. Тогава ръката отново се протегнала през джама на колата и отново сервирала още 100 лева на катоджията. А той зарадван казал, да на кучите и котката ви да са здрави и да ви радват цял живот. Но с това платената инспекция не свършила. Ръката с златния пръстен пак се подава и пак дава още 100 лева на сержант Шапкарски. Той се изпънал и произнесъл отговорно. А сега следва стихотворение.